Знаеш ли, брачет, кое отличава човека от животното? Алкохолът. Нито едно животно не пие. Само с истината не може да се живее, Иване. Трябва и малко лъжа. Лотария трябва. Тота. Денин една. Денин две. Молитва не сърдих, Отец наши, Господи, Исусе Христе, Боже наш, помилуй нас. За борчовете ли се молиш, Пурко? Моли се, чедо. Молитвата помага. Много ми трябват за той. Какво да направя? На тебе не ти трябва. Аз като се поправя, ще ги върна. Ти като си по яйцата, кажи, кое е дошло първо на този свят? Яйцето или кокошката? Кокошката? А кокошката откъде е дошла? Ами... Кокошка от всякъде може да лети. Яйцето не може. На здраве. Найде! Английски док. От английската делегация. Ама те са по-големи. В тях има книга и... Искаш ли да го поддържиш? Добре. Това е мини-док. Най-ценната порода. Голяма рядкост. Има ги само в Бъкингамския дворец. Майките деца. Майка му го взе от родителите на мъже в провинцията. Хайде да се пи. Хайде, яжде, защо се срамуваш? Хайде, хъпни се. Яжде, не се срамувай. Хайде, яжде. Хайде, яж. Нищо. Защо не щеш? Вече съм ял. Защото майка ми каза да ям в 7 часа. Какво си ял? Обържих си едно яйце с лук. Можеш ли самичък? А при татко ти ходиш ли? Дават ли ти? Дават ми. Обаче той купи кола и ще ме заведе при дядо ми и баба ми друг път. Майка ти пуска ли те? Пи. Тя ми каза, че са скролетици и не могат да ме гледат. Тя нали те гледа? Да, гледай. Купи ми янцук с цип. А баща ми ще ми купи колело друг път. Сега вече корията е наша. Белорече не могат да си приказват колкото си щат за Иванчо Сорбонтата. Къде приказват, Латашо? Ами къде? По дъсмата на Михо Даракчета от Винака в Берковица. У нас астма е страшна. Астма, Ташо. А човек е насадил се едни французски сортове, пък твоето е един постен от цялото. Михо е богат човек. Богата, аз на той казваме. Той може и английски да насади. Сортове. Да насади. Как няма насади, бе? Ингелизите бая ничко нямат лузя. По техните земи има само влага и мъгли. Нацията си ходи, мокра и кашля и затова е метилява. Тъй. А като нямат лузя, какво пие те държава? Стига те питам аз. Правят си вино от жито. Алинко, къде ти житовите смъгли, бе? Ангелидите, бая, ничко,
са пълни догоре с колонии. Пълни са? Амбарите им пръщат от жито. Тя корекът могат да реквизират целия свят. Ам то зато и, защото са колониални, а? Мито, нали трябваше в други ден да караш кравата в Гинци? Що си я довел сега? Да не е свидетел по делото, а? Танасе, Елеонора е по-умна и от човек. Ни тумби, ни буде, дава мляко без да пасе. Ох, докарах тия яйта и ми се плаче. Да послуша тук малко музика и сетне си я води дом.